Тази вечер искам да ви задам един въпрос. Има ли някоя част от вашия живот, която е нечиста? Нещо във вашия живот, което е нечисто. Може да е мисли, които имате, дела, които имате, поведение, което имате, което знаете, че е нечисто. И живеете с това чувство на вина, живеете с срам. Живеете. Иначе пред хората сме номер едно, обаче когато влезем в тъмната си стаичка вътре в нашето сърце, ние знаем, че има нещо нечисто в нас. В някои случаи нечистотата може да е дори някаква болест, нещо, което го имаме. Другото може да е провал в живота ни, от който не е срам и не искаме да споделяме, не искаме да говорим за нещо и някакси се чувстваме омърсени, чувстваме се виновни. Може да е минало събитие. Нещо, което Бог ви е простил, обаче ви по някаква причина не може да си простите сами на себе си. Може да е нещо, което пък не сте искали прошка за него, защото, нека си признаем, в някои много странни случаи има момент, когато ни е по-приятно да мразим, да имаме това едно на ум, да имаме това нещо, отколкото да поискаме прошка от Бог. Защото си казвам, аз пак ще го направя, защото е сладко. Особено ако имаме междуличностен проблем с някой. Не отиваме да се извиняваме, не отиваме да дадем прошка, не отиваме да поискаме прошка, а си киснем в него и си казваме, той Бог знае. Обаче чувството на нечистота, чувството на срам, по отношение на връзката ни с Бог, се стои там във всяка една част. Някой път сме в грях толкова дълбоко, така не е оплел, че знаем, че е грях, обаче нямаме сили да издишаме прошка, да издишаме, да поискаме прошка от Господа в живота си. И искам да ви кажа, не сте сами. Библията е осеяна с хора, които са от срам в срам, от нечистота в нечистота, но ние служим на един Бог, който е самата чистота и извора на всяка благост. Ако има някаква кривина в живота ви, аз ви окуражавам час по-скоро да изповядате на Господа, защото, както знаете, Той е дърводелец. Той оправя счупеното и кривото. Толкова е милостив и толкова е благ към всеки един от нас. Днескашната история, която ще разгледаме, ще говори за една жена, която е нечиста. И не защото извършила грях, ами защото такова нещо е дошло в живота й. Кръвотечение. Богословите казват, че е вагинално кръвотечение по женските части. И по това време е имало така наречени церемониални закони на нечистотата, които са наречени. Имало две много страшни неща, от които всеки е бягал. Първото е мъртъв човек и второто е жена с кръвотечение. Горе-долу наказанията или начина на очистване, не толкова наказания, е бил един и същ. Проблема при мъртвия е, че само единият човек страда, той, който е докоснал мъртвеца. Проблема при кръвотечението е, че страда и този, който го има, и този, който е в контакт с нея. Но за да разберем наистина дълбочината на проблема, който ще разискваме, аз съм помолил брат Клемен да прочете от книгата Левит, глава 15, един текст, който ще ни разкаже в дълбочина Божиите заповеди относно нечистотата, свързана с женското кръвотечение. Заповядай тук. Да. От 16 до 30, 19 до 31. И ако жена има течение и течението от тялото ѝ е кръв, да бъде отделена 7 дни. И всеки, който се допре до нея, ще бъде нечист до вечерта. Всяко нещо, на което е лежала по време на отделянето си, ще бъде нечисто и всяко нещо, на което е седяла, ще бъде нечисто. И всеки, който се допре до постелката ѝ, да изпере дрехите си и да се изкъпе във вода, и ще бъде нечист до вечерта. И всеки, който се допре до нещо, на което е седяла, да изпере дрехите си и да се изкъпе във вода, и ще бъде нечист до вечерта.
И ако върху постелката или върху това, на което е седяла, има нещо и той се допре до това нещо, ще бъде нечист до вечерта. И ако някой мъж легне с нея и кръвотечението и се допре, и дойде на него, ще бъде нечист 7 дни. И всяка постелка, на която той легне, ще бъде нечиста. Ако някоя жена има кръвотечение много дни, не във времето на отделянето си, или ако има течение за по-дълго от времето на отделянето си, през всичките дни на течението на нечистотата си, тя ще бъде както през дните на отделянето си. Тя е нечиста. Всяка постелка, на която лежи през цялото време на течението си, ще бъде както постелката на отделянето й, и всяко нещо, на което седне, ще бъде нечисто, както в нечистотата на отделянето й. Всеки, който се допре до тези неща, ще бъде нечист, да изпере дрехите си и се изкъпе във вода и ще бъде нечист до вечерта. Но ако се очисти от течението си, да избри 7 дни и след тях ще бъде чиста. А на 8-я ден да си вземе 2 горголици или 2 гълъбчета и да ги донесе при свещеника до входа на шатъра за срещане. И свещеникът да принесе едното в жертва за грях, а другото за всеизгаряне. Така свещеника да направи умилостивение за нея пред Господа, заради течението на нечистотата й. Така да отдалите Израилевите синове от нечистотите им, за да не умрат в нечистотата си, като осквернят скинията ми, която е сред тях. Тежък текст, особено ако сте жена, и предполагам, може да оценим радостта от това, че ние не сме под този вид закон. Че за нас важи моралния, а не изобщо, церемониалния в Христос. Той е чисто. Знаете, в Евангелието на Марка казва, че всички храни Христос ги обявява за чисти. И днеска нашия Спасител ще има среща с една жена, която е описана в тия думи, особено във втората част на текста, която казва, че не е нормалното кръвотечение, което тя има, ами е дълго кръвотечение. 12 години. 12 години тая жена, ако е била женена, е нямала право да се допре до мъжа си. Ако не е била женена, тя не е можела да се ожени. Тая жена е била абсолютно сама. Ако имала деца, не може да ги пипа. Ако имала внуци, не може да ги пипа. Не ни се казва каква възраст е, но нещо, което постоянно е си е напомнило, е, че си нечиста, нечиста, нечиста и нечиста. Не е можела да отиде в Божия храм да се помоли. Не е можела да отиде и свещеник да положи ръка на нея. Не е можела да отиде в синагогата, айди храма, ако е в Ерусалим, пък тя най-вероятно тук е в Капернаум, а тя е в Капернаум на 2 дена път от Ерусалим. В местната църква, в местната синагога пак е нямало да я пуснат. И просто разбираме какъв начин на живота. Хем има нечистота в нея според закона, хем има едно чувство на, може да го кажем, на вина. Не знам, странно чувство. Накрая текста ни казва, че трябва да принесе жертва за умилостивление заради това, през което е минала. И днеска този, който е съвършенната чистота, ще се срещне с другата противоположност. Съвършенната нечистота. И не толкова, че е заради грях, ами е просто ситуацията, в която се намира. И аз искам да кажа още от тук, че ние сме като тази жена преди да срещнем Господа. Във всяка една част от нашия живот ние сме били нечисти. В мислите си сме били нечисти, в приказките сме били нечисти, в делата сме били нечисти и в намеренията си сме били нечисти. Божието Слово, знаете, то минава и пробива до помислите, до намеренията. Не, че си направил добро. Бог иска да знае защо си го направил. Защото иска наистина да сме съвършени, както и Той е съвършен. Ще помоля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетем текста, който ще бъде на компютъра. Текстът е познат, предполагам. Историята е доста позната. Надали има някой, който ние знае, ще прочетем от 22
стих. И дойде един от началниците на синагогата на име Яир и като го видя, падна пред нозете му, пред Исус. И много му се молеше, като казваше, малката ми дъщеря е на умиране. Моля ти се да дойдеш и да положиш ръце на нея, за да оздравее и да живее. А той отиде с него и едно голямо множество вървеше след него и хората го притискаха. Може да си представим ситуацията. Шефа на синагогата, може би най-видната личност в града, идва и моли Исус за помощ, ама по много грандиозен начин. Пада на колене пред него и му се молеше. И може да видим цялата тълпа как е тръгнала след Исус. 25 стих. Една жена, която беше имала кръвотечение 12 години и беше страдала много от мнозина лекари и беше похарчила за лечение целия си имот, без да види някаква полза, а напротив беше и станало по-зле, като чу отзивите за Исус, промъкна се сред навалицата отзад и се допря до дрехата му. Защото си казваше, ако само се допра до дрехата му, ще оздравея. И веднага кръвотечението й престана и тя усети в тялото си, че се изцери от болестта. И веднага Исус, като усети в себе си, че в него излезе сила, обърна се към множеството и попита, кой се допря до дрехите ми. Учениците му казаха, ти виждаш, че народът те притиска, а пък казваш, кой се допря до мен. Но той се оглеждаше, за да види тази, която беше направила това. Жената оплашена и разтреперана, като знаеше станалото с нея, дойде и падна пред него и му каза цялата истина. А той каза, дъще, твоята вяра те изцери, иди си с мир и бъди здрава от болестта си. Може да седнете, мили братя и сестри. Пълно с хора, навалица, идва най-важният човек на града, който моли Исус за помощ. Исус тръгва след него. И виждаме, че в тълпата сигурно има блъсканица, тъпканица. На друго място в Марка 6 глава не се казва, че те искаха само да му пипнат дрехата, за да може да бъде изликуван, за да могат да бъдат изликувани. Обаче сред цялата голяма тълпа и суматоха на този Божи народ имаше един човек, който по законите по това време нямаше право да бъде там. Тя беше нечиста. Тя беше сама. Не знам дали обърнахте внимание текста, докато го четахме, не се казва, че тя беше имала кръвотечение 12 години. Ако при кръвотечение си нечист до вечерта или една седмица, тук тази жена е била нечиста 12 години. Обикновено казват, че за да се изгради навик, трябва 21 дена. Дали да разрушиш навик или да изградиш навик. Тази жена 12 години е имала навика да се пази от всичко, от всеки и в ума ѝ е било само едно нещо. Нечиста, нечиста, нечиста. Срам, срам, срам и позор. Текста казва, че е ходила и при лекари, при много лекари. И се оказва, че всъщност ситуацията става още по-зле. По това време искам да ви кажа, в еврейските писания Талмуд, има едно такова като тълкование на Стария Завет, дават 11 рецепти лекарски как да се лекува човек от кръвотечение. И последната е била да носиш саждите от яйце, от щраус, на молет на гърдите си. Представете ли си през какви работи е минавала тая жена? На какви работи се е подлагала? Какво унижение е било? И ни се казва, че при лекарите се оказва накрая, че е похарчила за лечение целия си имот. Не е нещо чуждо. И ние сме попадали на лоши лекари някой път. И сме харчили, сме харчили, сме харчили. И накрая отиваме при лекар, който е отговорен, който си знае материала, който е Бого, има страх от Господа. И той ти казва, нямаш нужда от нищо, това имаш нужда, примерно, само от това нещо и ти се оправяш. И тая жена, 12 години тя е пробвала всичко. Някой богослови казва, че може би е езичница, може да не е еврейка, ама
текста не ни го казва, няма да спекулираме там, но ако тя е продала целия си имот за лечение, представете си, тя абсолютно нищо няма и един вид е сама. Финансово обезкървена. И тялото й също обезкървено. Не знам, ако някога сте давали кръв, това, което става и все това ви е много слабо. Е, представете си ние 12 години с кръвотечение. Слабост, безпаричие, отхвърлена от обществото, нямаш право дори да отиде в храма, в някой ъгъл да се скрие. В двора на жените, ако може дори в двора на езичниците, ако може дори в предверието на храма, там където е басейна, където трябва ритуално да си умиеш, ма тя не може и това, защото като пипне водата, целият басейн отива. Представяте ли си ситуацията, в която се е намирала? И тая жена, текста ни казва, че е чула отзиви за Исус. Промъква се сред навалицата отзад и се допря до дрехата му, защото си казваше, ако само се допра до дрехата му, ще е оздравея. До този момент в Евангелието на Марк ние виждаме хора, които отиват при Исус и му казват какъв е проблема. И Исус ги докосва и ги изцерява. Обаче тук ситуацията е много деликатна. Как тази жена ще се изправи пред огромна тълпа от хора? Исус ще каже, какво да ти сторя дъще? И тя пред всички, пълно с мъже най-вероятно, ще каже, имам кръвотечение. Срам. Огромен срам. Това е, може би, как да кажа, първият проблем. Вторият е пипането. Вие преди малко прочетахте. Пипниш, петънце, каквото и да е, та седни, та пипни, та каквото. Как тя ще даде той равин, той учител, да я докосне? Ми те хората ще линчуват. То си има закони за тая работа и дори закона, който преди малко брат Клемен прочете, точно това казваше, че това се прави за да се махне нечистотата и оскверняването сред Божия народ. Работата е много дебела за тая жена. Тая жена е изпаднала в огромен проблем. И нека отново да повторим, ако имала мъж, няма достъп до мъжа си. И 12 години, ако той не е читав мъж, най-вероятно е изоставил. Ако пък не е била женена, няма как да се ожени. Всичко, всеки, до който се докосва, става нечист. Представете ли си я сред тая тълпа, изведнъж да застане пред Исус, Исус да каже какво да ти сторя дъще, и тя да каже имам кръвотечение и аз си представям как тълпата две крачки назад всички. Защото всеки е на работа. Пак цяла седмица да не си гушкаш децата, да не бъдеш с жената, да не ходиш на работа, ми те ще уволнят. Не знам какви са им били трудовите закони тогава. Може би за мен най-тъжното е, че не е имала достъп до храма. Не може да отиде при свещеник, който да се помоли над нея, да я помаже, да я благослови, да й даде сили, да й даде благодат. Синагогата, ние виждаме ръководителя на синагогата има проблем. Пък и как той ще отиде да я пипа, когато има дъщеричка, която е болна, ми той няма да може да види дъщеря си поне до края на вечерта. И хеме от Божия народ, обаче не може да бъде с Божия народ. Има ли си такъв момент в живота? Грях, в който живеете, нечистота, която имате, и тук вече говоря наистина за грях, при нея не е било грях, че нечистота, която имате, абе на църква сте, обаче все едно не сте част от тая група хора, които прославят Господа. Греха има тая сила. Да си сред Божия народ, но да не си от Божия народ. Става ти чуждо. И понякога с желание чакаш да последната песен и да си тръгнеш, или пък с трудност идваш, но знаеш, че трябва да дойдеш, защото няма къде друга да отидеш.
12 години болна в Капернум. По това време казва, че Капернум е бил между 15 и 20 хиляди човека. 12 години, ако си болна с такава болест и никой не те пипа, в това общество, където лично пространство и такива работи са нечувани, целият град я знае. За да купи някой нещо на нея, тя трябва да му даде пари, ама тя ги е пипала. Тя е разчитала на милостите на хората, които са около нея. Най-вероятно. И отделно ни се казва, че парите са свършили. Та физически, финансово, емоционално и социално нещо не е наред в нея. Тя е постоянно е напомнено, че е нечиста и тя се вижда сама всеки ден с това кръвотечение, че е нечисто. И е пробвала всичко, за да може да очисти. Божия дъщеря, обаче татко Бог е далече за нея. И е пробвала какво ли не. Обаче няма и няма. И изведнъж текста ни казва отново, тя чува за Исус и чува отзиви. Явно се е говорило това, което Исус прави. И тръгва да обмисля, може би, най-рискования план, който може да й дойде на ум. Има тълпа, има хора, аз ще се промъкна, той няма да ме пипа, аз ще го пипна и най-вероятно няма да забележи. Пък кой наистина такъв, като пипна, наистина ще ме оправят. И тя минава, блъска се, за да може да си получи това, което иска, достъп до Спасителят. И в един момент достига до него и може би през това време в корема има една топка. Ами ако ме разпознаят. И закона казва, аз не мога да пипам нито хора, нито нищо. Моите дрехи са мръсни. Ми ако ме разпознаят и ако ми кажат, ти какво правиш тук? Ми ако в тази тълпа изведнъж някой извика, а, нечиста, ами аз какво правя? Та, може да си представим ситуацията, в която се намирала тая жена. Топка, огромна на корема и огромен риск, който тя поема, но може би мисълта е била така и така няма лечение. Колко лекари опитах, колко всичко опитах. Ако и той ме отхвърли, поне нищо не губя. И някой път, нека си признаем, достигаме до този момент в живота си. Всичко сме пробвали по-човешки и не става, и не става, и не става. И за жалост, последното нещо, което тръгваме да пробваме е Божието, когато е трябвало първо Божието да пробваме. И да се оставим в неговите ръце. И текста продължава по много уникален начин. Тя, докато си е мислила, ако само се допра до дрехата му, ще оздравея, явно мисълта й е било свързано с действието, защото веднага й се казва, че веднага кръвотечението й престана и тя усети в тялото си, че се изцерява от болестта. Представете ли си какво чувство? 12 години. Отхвърлена от всеки. Ако имала внуци, сега може да ги гушка. Ако имала деца, може да бъде с тях. Ако имала мъж, може отново да бъде и да влезе и да бъде с него като съпруга. И може би я обля шокираща радост. Обаче само за 5 секунди. Защото текста продължава и не се казва, че Исус, като усети в себе си, че от него излезе сила, обърна се към множеството и попита, кой се допря до дрехите ми. Ще кажеш, че ток е пронизал тялото на тая жена. Срам до сега и сега друг вид срам. Защото, кой знае си, казвам, аз не знаех, че това лечение това изцерение ще ми струва нещо. Аз исках така никой да не знае, само да пипна и да се оправи.
И предполагам голямата тълпа, която върви, която се е събрала и всеки се побутва и се гледа и той казва, нищо не съм направил. Идва момент, в който учениците на Исус му казват, ма ти виждаш, че народът те притиска, а казваш, кой се допря до мене. И тук, мили брати и сестри, научаваме нещо друго. Има разлика между любопитство, да пипнеш Исус от любопитство, и има разлика да отидеш при Исус и да го пипнеш с вяра. Едното носи, накрая на текста ще разбереме, и спасение, и изцерение, и тия неща, до и мир, а другото носи любопитство. Ти си бил там. Помните ли един път Исус казва на хората, ще дойде момент, когато ще ми казват, ма ние те видяхме по улиците и ти пляскахме, като върши чудеса и тия работи. Исус казва, ще ви кажа, не ви познавам. И много често в църквите, в света ние го знаем, а понякога и в църквите хора идват от любопитство. Тъпчат се да бъдат по-близко до Исус, но няма. Но тук Исус разпознава, че има различен вид допиране до Него. Той казва, сила излезе от мене. И учениците толкова знаят и те. Но толковата опират, толковата допират. Как така питаш, кой се допря до мене? Въпросът, който искам да се зададем е, защо Исус пък толкова иска да знае кой? Най-вероятно той е знаел, защото следващия стих казва, той се оглеждаше, за да види тази, която беше направила това, че го е докоснала, че го е пипнала. Може би отговор е двояк. Първата част на отговора е, че Бог иска твоята вяра да стане явна. Тя е лична между тебе и Бог, но не е скришна. Хората трябва да знаят. Защото, виждаме в историята, всеки се, образно казано, убива да пипа и да се блъскат в Исус, но само един пипна с вяра. И може би Исус иска да използва това нещо за своя слава и за нейно благословение, да покаже на хората, че едно е да пипаш Спасителя от любопитство, друго е да пипаш с вяра. И разликата е огромна. В Евангелието на Лука, същата история, Исус казва, някой се докосна до мене, защото усещам, че сила излезе от мене. Един вид, като четем текста си, казваме, бе, тая жена да не открадна нещо от Исус. Че спря, че, образно казано, почна да търси кой го е направил, защо го е направил, как го е направил, по какъв начин го е направил. Представете ли си тая женичка как се чувства? Обаче нещо стана в нея. Тя усети, че има промяна в нея. И тая промяна беше толкова силна, че тя, казва ни следващия стих, въпреки че е оплашена и разтреперана, като знаеше станалото с нея. Това е много важна част в този стих. Като знаеше какво е станало с нея. Че той не е поредния лекар, който е шарлатанен. Той не е поредния, който ще каже, нечиста си, махай си от тук и нищо не става с тебе. Като знаеше, че има промяна. Като знаеше, че вече е чиста. Като знаеше, че вече срама й е отнет. Като знаеше, че вече може да бъде приета, падна пред него и му каза цялата истина. Коя е цялата истина? Със сигурност не аз те пипнах. Със сигурност е аз от 12 години имам кръвотечение. И пробвах всички лекари. Може би било това, което описваше състоянието и в началото на текста. Оттам евангелист Марк да знае тия детайли. И съм пробвала всичко и потруших имот, потруших пари, абсолютно всичко и аз бях тази, която ти пипнах, защото не смех нищо друго да направя. Библията има един стих в Евреи, който казва, че ние имаме голямо дразновение, което сме прибегнали при Исус за прибежище. И надеждата ни е силна. И тази вечер, мили братко и сестро, искам да те окуража. Ако има нещо нечисто в твоя живот, ако има нещо, което носи срам в тебе, отиди при Исус. Той няма да те излъже.
всичкото човешко, което имало, тя го е пробвала. Излъгала го е и останала финансово разбита и обезкървена в немощ и тялом, и духом, и в обществото, и всяка една част. Но когато отиде при Исус, текста казва, като знаеше какво е станало с нея. Като знаеше, че дойде спасение, като знаеше, че дойде благодат. И искам да ви кажа, четейки следващия стих, добре, че жената дойде. Защото ако се беше скрила, знаете ли какво ще да стане? Щеш да е изцерена, но нямаше да е благословена. Вижте как завършват думите на Исус. А той каза, и богословите казват, че това изречение, което Исус казва, показва, че той е изпълнен с радост, докато го казва. Та ние като го четеме, трябва да го четеме с усмивка. Дъще, твоята вяра те изцери. Иди си с мир и бъди здрава от болестта си. Искам да ви кажа тук, че думата за изцерение е думата за спасение. Дъще, твоята вяра те спаси. Иди си с мир и бъди здрава от болестта си. Ако тази жена беше пипнала, беше тръгнала, не беше се показала, когато Исус се търсеше, коя е тя, тя нямаше да получи Божия мир, той каза, иди си с мир, и нямаше да получи спасението. Нямаше да получи благословението, което това нещо носи. Но тя, като знаеше какво стана с нея. Мили братко и сестро, всеки един тук, който е приял Исус Христос за свой Господ и Спасител, знаем какво е станало с нас. Миналия път ние говорихме точно за тая част. Задават на Павел въпроса ми, като Бог е такъв пълен с благодат, мога ли аз да правя каквото си искам? Павел казва, не знаете ли кои сте? Спасени, възстановени, новородени, осветени в Божието присъствие. Не знаете ли, днеска въпрос е, не знаеш ли какво е станало с тебе? Едното беше, не знаеш ли умствено какъв си, тук ти се казва, не знаеш ли какво Господ е направил с тебе в твоя живот? Той ти е дал мир, той ти е дал надежда, той ти е дал радост, и той ти дава едно изцерение, което е над абсолютно всичко, като изцерение, което може да си представим тук. Един ден, казва Словото, няма да има болест. Няма да има смърт. Няма да има мъка. Тук ние се изликуваме. Господ ни изликува, като се молим. Да, но идва момент, когато е там, към Бузовград. Всички. Господ ни дава нещо много повече от временно изцерение. Той дава съвършено, пълно изцерение. Няма грях, няма болка, няма смърт, няма болест, няма проклетия, няма нищо. Защо? Защото си в Неговото присъствие. Обърнете внимание, че Исус като я накара да излезе, като каза кой ме пипна, кой ме пипна, не дойде и не обърна внимание на нейната слабост и на нейния срам. Ами, всъщност, той говори само за нейната вяра. Дъще, твоята вяра те спаси. И отново, причината най-вероятно е, защото Исус беше блъскан от всички страни, всеки се докосваше до него, но само един беше изцерен. Да не вземем да си направим Исус амулетче или сувенирче. Той е жив. Той спасява, той изцерява, той възстановява и той дава мир, който светът не може да разбере. Християните имаме тази уникална привилегия да познаваме нашия Спасител. И да, Исус има силата да изцери всяка една болест. Понякога не става. Защо? Не знаем. Но факт е, че ние всички живеем от немощ в немощ. Словото го казва. Моисей казва 70, където има сила 80, но и те са в труд и православната Библия казва болести. Трудности.
Очите ни ослабват, зъбите почват да капят, отделно другите неща, които не знаят. Нещо не е наред в нас. Може би автора на Еклексиаст Соломон го е казал по страхотен начин. Помни Създателя си в дните на младостта си, преди да дойдат дните на злото и те стигнат годините, в които ще кажеш, нямам наслада от тях. Когато аз общувам с брати и сестри, които вече са в напреднала възраст, някои си казват, няма ли Господ да ме вземе вече? Защо съм тука? Аз казвам, имат нужда от твоите молитви. Защото те казват, нямам сили, ума ми нещо и той тръгва, но може да се молиш. Но има момент, в който, даден момент, в който нямаш наслада от това. Едно време, ако си цепел дърва и като си тичал 10 км, нямаш проблем, сега 10 крачки са ти проблем, ако се заселиш. Едно време, ако си качвал стълби като машина, сега 2 стълби почва да те потят. Едно време, ако си се навеждал и си правил всичко, сега гледаш, докато се наведеш да си вържиш обувките, дали нещо друго можеш да направиш, тъй си се навел. Има една немощ, която е в нас. Продължава автора. Преди да се помрачи слънцето и светлината, луната и звездите и да се върнат облаците след дъжда. По принцип след дъжд идва разведряване. Ама тук той описва за крайните моменти на нашия живот. Когато стражите на къщата ще треперят, кои са стражите? Ръцете. Идва момент, когато тая ръка почва да трепери в немощ. Продължава и казва, и силните мъже се прегърбят рамената, почваш да се прегърбваш от възрастта и от тия работи, и онези, които мелят, ще престанат, защото намаляха зъбите. И това се случва. И онези, които гледат през прозорците, ще им се стъмни. Когато вратите ще се затворят при пътя, когато отслабне гласът на мелницата, ушите, вече и не можат и да чуваме. И при гласа на птицата ще стане човек и всички звукове на песента ще отслабнат. И колкото си по-възрастен, в някои случаи много рано почваш да ставаш. Аз имах един познат, лягаше 6:30 вечер и в 3 часа ставаше сутринта. Просто горкия не можеше да издържи по-късно. Казва още, когато се боят от всичко, което е високо. И ние виждаме възрастните хора, за да пресече улицата, за да мине през тротуара, моли някой, ако може да се хване за неговата ръката. Идва една немощ, една всеобща немощ в този свят. Да, Господ изцерява, Господ отговаря на молитви, но като цяло вървиме към една немощ, защото най-доброто те първа предстои. В Неговото присъствие. В пълна радост. Там болка няма да има. Тук дори да си изцеле нещо друго се обажда. Няма грях, няма нищо и си в Божията благодат. И казва, и всяко желание изчезне, защото човек отива във вечния си дом, преди да се скъса сребърната виришка. Вижте как е описан живота. Да се скъса сребърната виришка, да се счупи златната чаша, или да се струши стомната при извора, или да се счупи колелото над кладенеца и се върне пръста в земята, както е била, и духът се върне при Бога, който го е дал. Това е участта на всеки един от нас. Но Господ дава нещо много по-добро. Спасение, мир и радост. И това, което ни казва текста, е уникалното. Но за кой е това нещо? Текста много ясно казва за той, който вярва. Исус казва, твоята вяра те спаси. Преди малко той казва, някой ме пипна и сила излезе от мене. Ама те всички те пипат. Не, по друг начин ме пипна някой. Имаше вяра в това пипане. И някой ще каже ми, какво е вяра, вяра, вяра? Чуйте словото какво казва. Без вяра, с тая вяра говорим, не е възможно да се угоди на Бога. Защото който идва при Бога, трябва да вярва в две условия. Първото е, че Бог го има. И второто е, че Той възнаграждава тези, които го търсят. Не които изпълняват това, което Той казва,
а които го търсят. И винаги се връщаме към стиха, когато Господ казва на Давид, когато ти каза, търсете лицето ми, моето сърце ти каза, лицето ти ще търся. Та, когато кажем вяра, не е нещо абстрактно, дето никой не може да го обясни. Библията много ясно казва в кой Бог? Богът, който се открил чрез Исус Христос. Когато питат Исус, покажи ни Отец си достатъчно, не, Исус казва, Филипе, толкова години съм, толкова време съм сред вас. Мен си видял, Бог си видял. Та не е просто в Бог да вярваш. Бог има специално откровение, което е дал на хората. Имаме живото Слово, нашия Господ и Спасител Исус Христос и писаното Божие Слово, което е Боговдъхновено, което ни дава знание за Господа. И искам да покажа едно нещо в този текст, което мен много ми даде една огромна радост. Момента, в който тя е изцерена. И веднага кръвотечението и престана и тя усети в тялото си, че се изцери от болестта. И веднага Исус, като усети в себе си, че от него излезе сила, обърна се към множеството и попита. Обърнете внимание как тя и той преживяват почти едно и също нещо. Веднага кръвотечението изпря и тя усети в тялото си и веднага Исус, като усети в себе си. Което означава, че всяко изцерение, всяко спасение е страшно личен акт на Бога директно към тебе и към мене. Няма да дойде момент, в който ти да кажеш, Господи, благодаря ти за спасението и той да ти каже, а, спасил съм те, не знаех, извинявай. Или, изцерил съм те, радвам се, че съм те изцерил, аз не. Нашия Бог е личностен Бог. През каквото минаваш ти, той преминава. Затова той дойде в плът, казва текста, да може да състрадава на нашата немощ и на нашата слабост. И когато дойде времето за твоето спасяване, твоето изцерение, твоя мир, твоята радост, той преживява абсолютно всичко заедно с тебе. Толкова си възлюбен, мили братко и сестро. Как няма да отидеш при този Спасител? Как ще кажеш, аз си гледам моите си работи, моите си традиции, моите си работи, когато имаш един, който е във всяка една част състрадаващ тебе и в спасението ти, и в изцерението ти, и в трудностите ти, и в изпитанията ти, и в всяка една част. Библията казва, когато един грешник се кае, какво става на небето? Спомняте ли си? Огромна радост. Ние тук го виждаме в тялото на нашия Господ и Спасител Исус Христос, да колко повече радостта е голяма. Оттам идва и нашето желание за благовестие. То е двояко. Първото е, разбира се, не искаме никой да погине, понеже това е Божие желание. Ние, които сме Божии, не искаме никой да погине и благовестваме. От друга страна, всяка една душа, която се покае, достига до спасение и радост в на цялото небе. И отново искам да завърши с тия думи, които Исус казва на жената. Дъще, твоята вяра те спаси или изцери. Иди си с мир и бъди здрава от болестта си. Тази вечер, мили братко и сестро, нашия Спасител ни призовава да отидем при Него. Ако има нещо нечисто в нас, ако има някакъв срам, с който живеем, ако има някакъв проблем, да отидем при Него, защото Той е жив. И Той действа. И Той състрадава във всяка една част с нас. Както беше при тая жена, така е с тебе и с мене. И твоята и моята вяра не е тайна. Тя е лична, между мен и Бог, но не е тайна. Защото когато изповядате мене пред човеците, аз ще ви изповядам пред моя небесен Отец. Та искам да ви окуража. В Исус, само в Него, имаме спасение, имаме мир, имаме и здраве. Само Той дава това нещо. И здравето, не го бъркайте с това временното, през което ние минаваме. Няма човек, който да не се съсуха.
Това е грехът, заплатата на греха е този момент, който минава през нас. Когато тръгнат да говорят за някакви хималайски соли, които ще те държат на 120 години, пък ти ще изглеждаш на 20 годишен и като видят, че хора купуват и си викам, къде им е акъла? И най-големия проблем е, когато християни тръгнат да го купуват. Когато знаем, че най-доброто те първа предстои в неговото присъствие. Но започва тук. Когато знаеш какво е станало с тебе, отиваш и казваш и чуваш благословенията. Дъще, твоята вяра те спаси. И ти си с мир, Божия мир. И бъде здрава от болестта си. И ако спомняте, в началото говорихме, че тая жена е от Божия народ, ама не може да е с Божия народ. Сигурно са спрели да й казват, че е дъщеря на Аврам. Тук Спасителят потвърждава това, че тя има татко, който се грижи за нея. Дъще. Не жено. Дъще. Бог е личностен, Бог е любов, Бог е грижа и желае твоето и моето спасение. Господа ни благослови, мили брати и сестри.